Здравейте хора, ние сме BG Геймърчетата. И днес ще направим като ревю на Ghost MC. Всеки епизод различна игра. Да, вижте скиновете ни колко са еднакви. Няма що. Да, моите обувки са яки, твоите не са. Ти в PvP дето е без. Да, първо показваме прак. Как? Прак. Ето, вече да бехме. Тук що? Сега, елат пър да играем малко. Подявалите защо гора? Не знам, ела да играем малко джъмп. Не знам, но сега хич не ми лагва. Има едно гигантско кралство. Ела да играем малко джъмпа. И ми върви горе-долу с 20 FPS. Да. Добре. Аре дай, цъкни меча и... Чекай да искам и аз се опитам. Виж колко съм добра. Как си там? Розово мразите. Затова не харесвам розовия цвят. Добре, аре, дай Iron меча и дай... Full Iron чето. Така, значи са... Пием почвам. Първо пием! Пием, да. Сега почваме. Тренчка, Пих. Дай му. Дай му газ. Ти къде си бе? Не. Ударих ли този човек? Аре бе, бие се, стига с този лък. Имаме право на всичко. Лора. Ти какъв демидж биеш бе? Аз на колко сърца си? Ой, как те фанах с полиция. На колко сърца си? На 3. На 3 сърца си. Да. Не! С много сърца, имам сърчета. Милион сърца! Ти му убиваш ме. Пусна хака. Не съм пуснал никакъв хак, бе! Аз пусна хака. Кой е хак? Ти нямаш хак. Как ти се казва хака? Още дай топата... Как ти се казва хака? Цъкни бразвата, цъкни бразвата. Как ти се казва хака, бе? Не бразвата. Как ти се казва хака? Няма така. Защото нямаш, нали? Да. Хака ми се казва клавиатура и мишка. Хака ми се казва клавиатура и мишка. Ти къде си, бе? Охо, ще играем мръсни. Чакай, не съм се наела, не е честно! Не е честно, бе! Какво прави? Ти коя злата ябълка яде? И двете са изядох. Защо? Това не е като... честно. Чакай. Ти мене изчакай ли, бе, Станах. И си взял ябълката. Само да един тържа първо. Чакай, Лора, пусни чака. Дай ми още едно нещо. Път ти ще кажеш какво. Какво? Да, и в края на този клип ще ме изненада. Не, няма да правим гивой. Не. Добре, Добре. Сега ти избери каква. Така пишеме Кам? Не, от тук. Що? От тук с кой кит да играеме? Сериозно. Нали другия епизод ще играем друга игра? Не така се разбрахме. Добре. Така, чай сега си избереме. Първото. Геймпауд или там какво пише? Гапо. Да. Чакай само! Скили това какво е, човек? Защо това избра? Защо? Това ще го играем 2 часа. Не мога да играм 2 часа. Чакай, не съм си спила почвенките, не почвай. Готова.
честно. Аз с моята черпак не виждам огъня. Защо? Така е направен. В смисъл не ми пречи на екрана, изобщо. Как тогава го виждаш или изобщо не го виждаш? Не, аз виждам огъня, ама не ми пречи на екрана. Сещате се както е на примерно... Чакай, там, спри! А аз ябълка, ти... Аз ядах ябълка, ме иска просто си махна огъня! Е, да, така е честно. Да си го махна от там контролите видео на сторите. Ти падна. Да, защото ти... Ама ти няма как да си го махнеш. Няма. Няма. Ти си нечестен, този път аз печеля. Ама ти няма как да си го махнеш. Има. Няма. Добре, чакаме да се запълта. Добре, аре, последно. Аз избирам Басик. Бейзик. Къде е това? Аха, въдица. Добре. Майко. Ти сериозно, бе? Извинявам се. Ти си ми робен. Ухей. Аре, само с вецата да играем. Кое? Само с вецата. Само с вецата им направя този път. Ти с везицата не ми взимаш девич. Нищо така, така тъмна игра сега му свърши. Да. То нали не Добре, имам един право на меч, 5 удара. Ей, някой си фърли това, човек. Ти ли го фърли? Кое? Да. Добре. И така, това беше първи клип от ревюто на Ghostmaker. Къде сте тук, бе? Ела тук. Няма това ще изне. Ела, бе. И да, дано този клип да ви е харесал. И изненадата е, че като имаме вече 10 абоната, ще имаме и веб-камера. Фейскам. Да, фейскам, извинете. Не беше ли веб-камера? И аз нямам. Да. И да, това беше клипът от нас. YouTube. Кажете чао на YouTube. Добре, знам, че никой не... Добре, и да. До скоро.